И какво става, хора? Аз съм Shadowmaster BG и днес ще играем в един синглплеер World на Minecraft 1.21.3. И днеска вече съм записал клипа, правя интрото последно и да, като цяло днеска съм намерил вилидж, направил съм си каменни неща и да преминаваме към видеото. Така сега ще направим един нов World. Опа. Чакайте, че му пиша. Така, приятваме го. Забравих да го направя на хард, но нищо. Това може да изигра се направи, не знам. Така. Are you serious right now, bro? Малко чанковете. Има сенситивчето на мен, бе. Що ме такова, не знам. О, ябълка. Защото това ще ми помогне много. Добре съм това дърво набързо. Какви си те шумва около мен, бе? Ме ще ме евакуират. Ще ме нападат. Чакай сега. Само един крафтинг тейбъл. Защото с това винаги, както знаете, се започва. Ако не сте играли Minecraft сега. Което мисля, че няма как да стане, но... Всъщност познавам хора, които не са играли Minecraft. Това е малко странно. Ще ме прави, че аз играя Minecraft по цял ден. Искам да се извиня, че не съм качвал отново време, защото просто... Хем не ми се снимаше, хем нямах мотивация да снимам. И просто... Бях спрял, не ми се снимаше, просто нямаше в кой сервер да снимам. Създахме си приятели различни сървъри, но те като се развият, те стават неинтересни, нито ролплейваме вътре, нито нищо и то. Цял не снимам половината от нещата, защото не ми се снима и то за какво да снимам. Но сега пък съм мотивиран да снимам. Даже много. И като цяло днеска би трябвало да се развием малко повече. Първо да... О, кравички! Ще направим мезенце. Хубаво, елитно. Шо яри, толкова злева. Иска съм си правил настройки нещо. Я си видя чанковете на колко игра. Добре, не знам. Капваме си го FPS на 150. Защо искам да направя Minecraft Survival на 1.12 или 1.8.9? Не знам, не съм сигурен. Може би ще направим Survival с мод, с модове, някакъв мод пакет. Даже ако не е Better Minecraft, защото и това бахтяки мод пакет. Всъщност е уникален този мод пакет, аз съм го играл 2-3 пъти и съм се заребил, но просто не ми върви най-доброто. Особено като си има напреди, че искам да играя с повече чанкове и повече такова. Нищо в момента не играе, пак ми върви леко зле, но това трябва да го отхвърлим, защото не знам, просто не играм добре. Не знам бързо ли ми заиграва компютър или не, ама не искам да се чуват никакви вентилатори в това. Цялото клипче и просто. Цялото сега ще намерим малко въглища, ще си опечем храната и лек вървим много малко FPS. Не знам Optifine ли ми е такъв, ама FPS ми е много зле. По принцип, защото това видео се провали вече един път и тъй като микрофона не ми работеше, тогава ми вървеше с 300 FPS по време на запис, по време на всичко. 300 FPS. Сега това ми кара 150. Не знам какъв е проблема, но следващия епизод сигурно ще съм го фикнал. Драйверите просто не са най-новите на видеокартата и съм си ги апдейтвал тотално.
Но да, като цяло... Днескашния епизод даже не знам какво да правя. Така просто вземам да се развием и да търся някакви неща. И като... Първо какво да се прави? Айрон! Добре, само ще ходим да копаем. Явно тук няма какво да се прави. Но пък сега ще може да се направим айрон кирка и айрон меч. Шайрон. Цяло малко въглища ще изкопаем. Но ми се приснило последно време. Не мога говоря. Но ми се приснило. Are you serious right now, bro? Ще да направя едно видео. Значи това видео го планирам вече бая време. Просто не ми остава време, не мога да го заснема и... Малко шит ситуация. Сега ще потърся малко, ще погледам. И ще се върна, когато намеря нещо интересно. Така намерихме всъщност много хубаво дърво, което всъщност ще изфармим. Това е Dark Oak. Пак повтарям за тези, които не са играли Minecraft. Не, Spruce Log. И просто... щара, хубаво. Така, чакайте. Ще направим една печка. Всъщност ще направим като смолкър. Ще само се да си оправим и чекота ще направим така, смолкър. Остана да се почетва въглищата. Това време ще отгледам за още малко храна. То в това байом не очаквам да има даже грам храна, защото все пак това е снежен байом и тук на нищо не живее. Но чакам малко се изпече това. Брат, дизейбъл на си яденето за секунда. Така. Правим така. Може би ще взема... Чакайте да направим един скриншот на това. Тая хубава пещерица. Цяло днешния епизод. Това ще направим, може би ще направим една много малка миниатюрна барака и ще оставим повечето за другия епизод, тъй като да има какво да правя. Тъй като първите епизоди винаги ще са такива фармене на първите ресурси, като дърво и гъбълство, някакви такива неща. Но все пак. Не знам защо, но Minecraft е така много приятна игра, когато почнеш да се развиваш. И в 1.20, но ще има много повече неща, които да правим като дънжен, че ще са едно от тези неща. И ви трябва да ги експлорнем, някакви. И в този survival си направим поне мейс. Единствената причина, по която да не се пусна на хардкор е тая, че просто няма пак да се върна, ако умра. И например, представям си, ще направя нещо хубаво, ще умра по най-тъпия и малумен начин и просто няма да се върна. Докато това ще е много гадно. Чакай да убивам това за малко храна. Това че да много хубава храна. Сте звуци около мене, бе. Добре. Цяло ще направим така малко дърво. Ще наберем. Защото това дърво е actually най-доброто дърво. Поне на мен най-много ми хареса, не знам. Може би Dark Oak е на второ място и след това нормалното дърво. Не знам. Но все пак брането на дърва с Stone кирка. Аз пък с Stone кирка. Какво говоря, бе? С Stone брадва е толкова бавно, но толкова чил, че направо не мога го опиша колко добре. Все пак. Нали това е хубавото от първоначалното, че има какво да те занимава вече накрая няма какво да си построите фермите и тези неща, но просто няма какво се направи. Трябва да си апдейт на Optifine на най-новата версия, тъй като игра на
с 0,1 версия по-малко. Има 1.20.3. Не знам, днеска пуснем отгоре. Но да. Цяло... това Вилич ли? Мисля, че видях Вилич. Нямам нито вълна, нито нищо, кой е Вилич, просто ще ме спаси. Ако не, просто ще зарови в една дупка, ще изчакам да мине нощта, тъй като... Или няма да правя така, защото това не е още нещо. Да. Yes. Вилич. Не знам от кога, но май вече са направили айрон големите да дават 5 айрон, преди, мисля, че даха преди по-малко, по 4, което е едно повече на едно. И тук спира нашия снови байом. И ще имаме да направим хляб. Това ще е много добре. Много овци има тук, но овци, так искате го викайте. Сега се лега в момента. Няма спиша, ще спа. Ще взема да глота. Цяло... Сега трябва да го ударим, че си наготвим 3 блока. 1, 2, 3. Сам се поигравам много и модът Minecraft, тъй като това не съм играл с модове. Всъщност аз съм видел, никога не съм играл с модове, но все пак. Това дава различно айрон, защото вчера като си провалих тъпото видео, то не беше много тъпо, но просто... Както и да е, като си провалих видеото, просто ми даде един айрон голем с 5 айрон, което не знам с какво помпан с астероиди. Какви астероиди, бе, астероиди? Верят, не мога говоря днеска, просто не знам, защото... Сигурно, защото съм в депресия, защото утре сме на училище. Това е най-голямата депресия, която имам. Все пак. Цял. Какво продаваш? Мап за 7 емералда. Как паднах тук, бе. Искам да се прекивам още, като съм в началото. Чакай. Не ми продаваш нищо хубаво. Няма ги бием сега. Просто мисля да направи по-скоро 1.12 survival, защото ми се преиграва на някакви по-стари версии. Не знам защо. Това ще го взема, тъй като си направим enchant table, ще е много хубаво. И треп. Да, като цяло, когато играя стари версии, се чувствам много носталгично и много добре. Направо. Връщаме много назад, че това ме кефи. Minecraft е една тази чила игра, която релаксираш с нея и ако умреш, си чупиш мишката или клавиатурата. Най-лошото – монитор или компютър. Даже и лаптоп. Но да, като цяло имаме Sugarcane, което и това ще ни помогне. Но да. Ще го изфармим и като цяло в другия епизод ще направим още. Той вече мисля да приключва. И да. Така хора, надявам се видеото да ви е харесало. Ако ви е харесало, лайкнете го, абонирайте се, за да има част втора и да, чао!